Биби и животните. Имало едно време едно момиче, красиво и много смело. Нейното име било Биби. Тя носеше жълта рокля, тъй като жълтото беше нейният любим цвят. Биби живееше в края на града, в предградието, в една хубава малка къща. И където това предградие приключваше, огромна гора започваше. Сега сигурно не знаете това. Гората беше защитена. Точно така. Знаете ли какво значи това? Това значи, че е забранено ловуването на животни. Също така е забранено да се секат дървета, или да се пали огън, или да се изхвърля буклук на земята, или да се берат цветя. Няма начин. Вместо това, можеш да се разхождаш, да се наслаждаваш на песента на птичките и шумоленето на рекичката. Биби често ходеше в гората, за да си играе с животните. Сега сигурно се чудите как са я пуснали да ходи сама в гората. Сега ще ви кажа. Първо, Биби не се страхуваше от нищо, защото имаше черен колан по карате. Хайя! Хайя! Ня! Туа! Но по-важното беше, че всичките животни бяха нейни приятели. Всеки един от тях? О, да! Всеки един. Зайчето, катеричката, вълкът, лисицата, дори големият кафяв мечок. Понякога Биби ходеше на гости на животните в техните барлоги. О, и как си говореха, и говореха, и говореха, чак докато се стъмни. И после животните изпращаха Биби до вкъщи, за да не ходи сама в тъмното. Няма начин. Хей, колко необичайно, нали? Аз харесвам необичайни приказки. Доста, ама доста. И така, една сутрин Биби отиде да види нейните приятели, горските животни. Когато застана пред голямата ела, където живееше катеричката, Биби се зачуди. Катерицата я нямаше никъде. Къде е отишла? Дали нещо я изплашило? Биби не забеляза, че нещо голямо се беше скрило в сенките на дървото. И продължи по пътя си. Тя стигна до големия стар дъб, чието корени пазят къщата на заека. Но вратата беше заключена и зайците не отговориха, когато тя ги повика. Биби беше объркана. Докато продължаваше напред, изведнъж един страшен мъж застана на пътя й, с черна брада и голяма шапка. Той беше лош ловец, който искаше да ловува животните в защитената гора. Представете си! Уф! Каква работа имаш тук, момиченце? На разходка съм в гората. Съвсем сама? Не се ли страхуваш? Не! Всички горски животни са мои приятели. Приятели. И вълкът? Не думай повече! Вълкът ми е много близък приятел. Тъкмо щях да го посетя в барлогата му. Точно сега. И къде е тази барлога? Ей, там, в средата на гората. Заставам пред леговището му и се провиквам. Вълчо! Вълчо, излез, моля! Аз съм Биби! И той веднага излиза, за да си играе. Чао, сега трябва да побързам. И така Биби забърза напред, без да заподозре абсолютно нищо. Ловецът тръгна по най-краткия път, втурна се през гората, достигайки барлогата на вълка и постави голям капан пред входа. След това си преправи гласа и извика: Вълчо! Вълчо! Излез! Аз съм Биби! Вълкът, без да подозира опасността, излезе от барлогата си и бам! Беше заловен! Зарева вълкът, но ловеца го удари с пръчка по главата, оставяйки го в безсъзнание, завърза го и го бутна в торбата. Хо-хо-хо! Хванах си вълк! Хванах си вълк! Хо-хо-хо! Междувременно Биби наближаваше барлогата на вълка. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Ловецът я зърна. По-добре да се скрие във вълчата барлога. Когато Биби стигна до барлогата, тя го извика да излезе навън. Вълчо! Вълчо, излез! Аз съм Биби! Но вълкът не излизаше.
Какво ли му се е случило? Зачуди се тя. Знайки, че Биби е смело момиче, тя реши да влезе в тъмната барлога, за да провери какво се е случило с вълка. Надниквайки вътре, видя нещо смачкано на леглото в тъмното. Вълчо, какво ти е? Болен съм. Тръгвай си. Не знам дали знаете, но освен, че Биби беше много смело момиче, тя беше и много умно момиче. Тя осъзна, че това в тъмното не беше вълкът. Беше някой друг. И тя хитро каза: не се тревожи, Вълчо, аз ще те излекувам. Изчакай тук, ей сега се връщам. Биби излезе от барлогата и подсвирна, за да повика своите приятели пчелите. Подшушна им нещо и пчелите нахлуха във вълчата барлога. Хи-хи-хи. Ау! Какво е това, Биби? Защо ме боткаш така силно? Инжекции, Вълчо, инжекции! Ловецът изскочи от барлогата и Биби започна да го удря с неговата пръчка по главата, докато пчелите продължаваха да го жилят. Бъц, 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 бъц. Хи-хи-хи. Стига, Биби! Махай се и никога повече не се връщай в нашата гора. Ясно ли ти е? Да. И така Биби изгони лошия човек, който искаше да нарани животните. Така че никога повече да не се върне в нейната гора. Тя пусна вълка и заедно с всички останали животни седна на горската поляна. Да яде диви ягоди, диви капини и диви малини. Ам-ням-ням. И те си говореха, докато звездите не изпълниха небето. И тогава изпратиха Биби до вкъщи, защото вече беше време за лягане. Не знаехте тази история, нали? Хареса ли ви? Хей, имам още много истории като тази. Хайде, чао за сега и моля, елате отново, за да се забавляваме заедно с приказките на Биби. Чао! Биби и великаните. Имало едно време едно момиче на име Биби. Познаваш я, нали? Ей! Това момиче живееше близо до една огромна гъста гора. И както вече знаете, Биби често ходеше да изследва гората, да се мотае с животните и да събира горски плодове, пълни с витамини. Освен това, знаете, че Биби беше супер смела и много силна, така че често й се налагаше да спасява животните от всякакви опасности. Биби беше нещо като горски пазител. Ей! И така, един ден Биби отиде да изследва части от гората, където никога не бе обхождала. Тя ходеше и пееше ла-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 ла. Изведнъж тя се натъкна на огромна пещера. Кой ли живее тук? Биби влезе в пещерата и какво да види? Вътре беше истинска бъркотия. Имаше дрехи и различни неща пръснати навсякъде. Изглежда така, сякаш никой никога не е чистил праха, или чистил пода, или да са мити чиниите. Оф! О, и забравих да ви кажа. Всичко вътре беше много, много голямо. Сякаш в пещерата живееха великани. Биби реши да излезе навън и да изчака обитателите да се върнат. Пък и много искаше да види кои са тези мръсни същества. И по едно време... Хай-хо, хай-хо, слънцето залязва ниско,
Хай-хи, хай-хи, великаните сме ние. Появиха се великаните. Виждайки Биби, бяха шокирани и не знаеха какво да кажат. Но пък Биби знаеше. Ей, великани! Биби каза. Елате по-близо! Вас чакам! Да! Точно така! По-близо! Не се страхувайте! Смутените гиганти се приближиха до Биби и тя каза. Дайте да ви видя ръцете! Ле, колко са мръсни! Чакайте да ви видя ушите! Ау! Ужасни са! Знаете ли въобще как да си миете ръцете, лицето, ушите и зъбите? Знаете ли, че трябва да се къпете редовно? И защо пещерата ви е такава бъркотия? Никой ли не ви е учил, че трябва да си подреждате дома? И великаните започнаха да заекват. Не, никой! И тогава най-възрастният великан събра смелост да попита Биби. А ти ще ни помогнеш ли да изчистим? Това е женска работа. Леле, това как ядоса Биби. Женска работа? Кой ви каза това? Изчистете пещерата, избършете я, разчистете всичко, измийте хубаво и после ще ви покажа как да си приготвите обяд. Трябва да знаете как да се грижите за себе си. Женска работа. Няма такова нещо като женска работа. И така, великаните, оставени без друг избор, направиха това, което им каза Биби, тъй като, честно казано, малките ядосани момичета ги плашеха. Пък и, освен това, вече им беше омръзнало да бъдат мръсни. Хай-хо, хубаво и чисто е. Хай-хи, ние сме избити. След като приключиха, направиха си обяд и най-накрая седнаха да ядат. Биби ги попита какво правят в гората и от колко време са били в пещерата и великаните отговориха. Преди обитавахме един вълшебен замък в гъстата гора, където ни беше много хубаво. Но един ден нашият баща взе решението да се ожени повторно. Той доведе мащехата ни в замъка, която всъщност беше зла вещица. Тя ни изпъди в гората и сега живее сама в замъка с вълшебното си огледало. Тя е наистина зла и познава всякакъв вид магия. Великаните се разплакаха и Биби се ядоса много. Веднага ми покажете пътя към този замък, извика Биби. Но нас много ни е страх, казаха великаните. Ще ви защитавам, каза Биби. Имам черен колан по карате. Ай-я! Уай-я! Тон-тон-тон-уа! Мечка страх, мен не ме е. Великаните се запътиха към замъка заедно с Биби и Биби смело похлопа на вратата. Кой тропа? Отвори или ще разбия вратата. О, красиво момиченце! Моля, заповядай! Нека ти дам тази прекрасна червена ябълка. Ябълка? Защо като всички деца знаят, че не трябва да приемаме нищо от непознати, особено от странни, злобни и грозни вещици? Моля? Грозна? Аз? Огледалце мое! Коя е най-красива на земята? Ти си, моя прекрасна кралице! Забравих да ви кажа. Вълшебното огледало на вещицата можеше да говори. Затова беше вълшебно. Но не само можеше да говори, то само изричаше лъжи. И понеже нашата Биби беше много умно момиченце, тя веднага осъзна с какъв шут си имаше работа. Слушай сега, огледалце, заплаши го Биби. Знаеш ли колко лошо е да лъжеш? И знаеш ли, че лъжците завършват много зле? Огледалото се опита да се измъкне с лъжи, но Биби се развика. Шшт! Нито една дума повече!
Затвори си устата и никога повече не изричай лъжи. От този ден насетне вълшебното огледало замлъкна и се превърна в обикновено огледало, защото, както знаете, то не можеше да казва истината. А вещицата рухна от мъка, вече никой не можеше да я лъже, че е най-красивата от всички. След като знаете, че няма такова нещо, като най-красивата от всички, и така тя побягна надалече и никой никога повече не я видя. А великаните се върнаха в техния замък. Те станаха много работливи и замъкът винаги беше безупречен. А Биби им ходеше на обяд всяка събота. Великаните станаха отлични готвачи. Да. Вероятно, най-добрите в целия горски свят. И така, това беше още една от приказките на Биби. Хареса ли ви? Какво? Какво? Къде е кой? Къде е принцът? В тази приказка няма принцове, нито принцеси. Това е история за нас, децата. Можем да бъдем 100 пъти по-смели, по-умни и по-способни от всички принцове и принцеси на света. Запомнете това. А сега е време за за сън. Лека нощ! Приказките на Биби. Биби, Боби и шоколадовата къщичка. Ням. Имало едно време една принцеса. Не. Имало едно време една фея. Не и това. Имало едно... Помогнете ми малко. Какво? Я пак? Балерина ли? Не. Имало едно време едно момиченце на име Биби. Тя живееше в малка къщичка до омагьосаната гора, където се случваха всякакви магически неща и живееха доста необичайни същества. Да, но вие това го знаете, нали? Но сега ще ви разкажа една история, която не знаете. Как Биби и Боби станаха приятели. Един ден Биби се разхождаше в гората и проверяваше дали някой не върши пакости. Когато тя видя Боби. Здрасти! Ти си Боби, нали? Преди няколко седмици се преместихте в квартала ни, нали? Да, това съм аз, Боби Худ. Аз съм горският бандит. Хи! По това време Боби беше по-малък, много упорит малък пакостник. Не слушаше никого и правеше каквото си иска. Когато Биби го срещна, той тичаше из гората. Криеше се в храстите, катереше се високо по най-тънките клони, кривваше по пътеките и вдигаше шум. Та плашеше птиците и животните. Хей, Боби! Не дей да викаш толкова! Плашиш животните! Искаш ли да си играем на нещо друго? Да! Може да играем на гоненица. 1, 2, 3! Хвани ме, ако можеш ти! Боби изтича още по-навътре в гората. Биби викаше след него и му казваше да се пази. Ама не! Той не я слушаше. Боби, само не кривай от пътеката. Тук гората е много гъста и дебнат много опасности. Боби, чуваш ли? Не те чувам! Не можеш да ме стигнеш! Хе-хе! Биби нямаше друг избор, освен да последва Боби. Тя знаеше, че ако го остави сам, непременно щеше да се изгуби. Докато тичаше между дърветата, Боби забеляза една полянка с нещо необичайно на нея. Боби искаше да провери какво блести между дърветата. Затова изтича натам преди Биби да успее да го спре. Предупрежденията на Биби бяха напразни. Боби вече беше далече, а Биби нямаше друг избор, освен да тръгне след него. Когато стигна до поляната,
Биби се стъписа. Леле, какво може да е това? Леле, там в средата на полянката имаше къщичка, но не обикновена къщичка, а шоколадова. Стъклените прозорци бяха направени от захар и блестяха на слънчевата светлина. Керемидите бяха от най-вкусните бисквити, а шоколадовите стени бяха украсени с бомбони във всякакъв цвят. Боби ли? Боби вече беше там. Той ближеше стените и прозорците, чупеше парчета от бисквитените плочки, вадеше бомбони и ги похапваше сладко-сладко. Биби не можеше да повярва колко бързо тъпче всичко в устата си. Биби, вземи! Ето, пробвай! Много е вкусна тази къща, много, прекалено много. Хей, Боби, какво правиш? Откъде знаеш, чия е тази къща? Та да чупиш и ядеш така без позволение. Някой живее тук. Не, няма никой. Аз я намерих. Значи е моя. Твоя ли? Не може да бъде твоя. Някой друг я е построил. И освен това, не мислиш ли, че може да е капан? Откъде накъде шоколадова къщичка насред гората? Да, бе. Ау! Глупости. Капан. Ето, опитай. Не ти се яде шоколад? Яде ми се. Много ми се яде. Но не ям преди да питам мама, защото е нездравословно и вредно за зъбите. Ям по-малко шоколад, а повече плодове. Да, които също са сладки и здравословни. О, гадост! Плодове! Дори не ги пробвам. Биби така се ядоса на този кълпазанин, че реши да си тръгне и да го остави сам в гората. Тръгна между дърветата, но се спря и взе да мисли. Не е добре да оставяш приятел сам в беда, дори и да го заслужава. И така тя се върна, скри се зад едни храсти и зачака. Но не чака дълго. Скоро вратата на къщичката се отвори и оттам излезе една старица. Макар да изглеждаше мила, да, имаше злобно изражение на лицето и Биби веднага заподозря, че крои нещо лошо. Но Боби не забеляза нищо, защото беше твърде заед да се тъпче. Мило дете, влизай, ще ти дам още сладки работи. Вкусни, превкусни. Пръстите да си оближеш. Уау! Още сладки! Юпи! Искам! Нямаше нужда да му се повтаря. Втурна се в къщичката, а старицата затвори бързо вратата и штрак и я заключи отвътре. Олеле, не! Знаех си, че е капан, а тази старица разбира се, че е зла вещица. Как не я познах веднага? Ох! И докато Биби крачеше смело към шоколадовата къщичка, Боби похапваше бомбони, без да забележи, че злата вещица го е хванала в капан, докато тя не извика от радост. Сега ще видиш ти. Хванахте ненаситнико малък, падна ми в капана. Какво? Кой? Аз? Но не съм направил нищо лошо. Нищо не съм направил. Искам у дома. Мамо! Мамо! Искам вкъщи! Мамо! Биби! Няма прибиране, не! Боби започна да трепери от страх, а вещицата му се присмиваше и се приближаваше. Какво точно искала да прави с него, ще научите в книжката с картинки Биби, Боби и шоколадовата къщичка. Там всичко е обяснено. И така, вещицата се смееше злобно, потриваше ръце и се готвеше да направи нещо, когато... Отвори! Зла вещице! Отвори! Знам, че си тук и че държиш приятеля ми Боби.
Кой е там? Биби! Биби! Биби, помогни ми! Биби? Точно така! Биби! Нали се разбрахме да стоиш далеч от нашата гора? Искаш ли да доведа великаните? Те вече не се страхуват от теб. О, или може би искаш да викна бащата великан, най-големият от всички. О, Биби, моля те, не викай бащата гигант. Леле, ето сега ще отворя вратата веднага. Хей, вещице! Не ми ли обеща да не се връщаш в гората? Значи съм лъжкиня, като казвам, че никой никога не те е виждал повече. Сега отивай някъде другаде, но без да създаваш неприятности. Съгласна ли си? Да, Биби, добре, съгласна съм. Ето, тръгвам си. О, тръгвам си полека. О, горката аз. О, старата аз. А ти, Боби, хайде да се прибираме. Само че този път ще ме слушаш и няма да криваш от пътеката. Няма да тичаш из гората да плашиш животните. Става ли? Добре, Биби. Извинявай. Приятели? Юпи-рипи! Да! И така, злата вещица си отиде завинаги. Или поне така изглеждаше. А Боби и Биби се прибраха и от този ден нататък станаха най-добри приятели. Боби беше много по-послушен от преди, макар и палав. Но от тук нататък внимаваше да не прекалява със сладкото. Защото вечерта, когато се върнаха, стомахът го болеше ужасно много. Ох, боли ме коремът. Ох, много ме боли коремът. Това е краят на нашата история. А сега да си лягаме. До нови срещи и нови приказки. Лека нощ! Биби и драконът. Не. Боби и драконът. Имало едно време едно момиче на име Биби. Това не е правилно. Имало едно време едно момче на име Боби. Спри да съсипваш приказките ми, млъкни и слушай. Значи, Биби правеше обичайната си разходка в омагьосаната гора. И така стигна до пещерата. Този вече го знаем. Биби и великаните. Грешиш. Това беше пещерата на великаните, но те вече се бяха върнали в замъка си. И така, Биби се приближи до пещерата и видя, че някой се е настанил в нея. Затова тя реши да огледа по-отблизо. Не, стана така. Боби се приближи до пещерата и влезе веднага. Та-да! Хе-хеу! Боби не се страхуваше от нищо. Пък и той имаше броня и меч, тъй като беше известен рицар. Значи Биби внимателно надникна в пещерата. Но, когато пъхна главата си вътре, се озова лице в лице с едно бебе дракон. Биби не се оплаши, а протегна ръка да го погали. А бебето дракон обичаше да се гали. Каква глупава приказка! Това е приказка за момичета. Бебе драконче, което иска да се гали. Не, Боби влезе в пещерата и се озова лице в лице с един ужасно, страшен дракон. Но Боби не се страхуваше. Той извади меча си и почна да се бие с дракона. Това е страшна приказка за смели момчета. Не. Моята е юначна приказка, дори по-юначна от твоята. Значи в пещерата не живееше само бебето дракон. Щом Биби започна да го гали, майката дракон долетя от някъде, а тя беше огромна и страшна. Майката дракон се страхуваше от хората, защото те ловуваха дракони. Хората не разбираха, че драконите не са лоши. И така
Майката дракон си помисли, че Биби е като другите и иска да стори нещо лошо на нейното бебе. Затова тръгна да го защитава. Изрева със страшен драконски глас. Раар! Но Биби не се страхуваше. Тя застана пред майката дракон и каза: Хей, няма да ви сторя нищо лошо. Виж, аз и малкото само се галим. Тогава дракончето започна отново да се гали в Биби. И майката дракон видя, че Биби е негов приятел. Биби, драконите са лоши. Всички знаят това. Не са. Да, те са. Не са. Да, те са. Не са. Те са. Не и не. Те са. Слушай сега. Боби беше в пещерата и се биеше с дракона. А драконът бълваше огън, ревеше и блъскаше опашката си. Но Боби успя да го надхитри. Давай, Боби! Ти си най-силният! Хе-хеу! Биби беше в пещерата, не Боби. Биби също беше там, но страшният дракон я беше хванал в капан. И Боби се притече да я спаси. Биби беше нежна принцеса в розова рокля и крещеше от страх, както правят всички момичета. Така правеше. Принцеса ли в розово да крещи от страх? Леле, Боби, как изобщо ти дойде на ум? Първо, не съм принцеса, а момиче. Второ, любимият ми цвят е жълто и аз нося жълта рокля. И трето, на крещя от страх не се страхувам от драконите, защото са добри. Те са зли. Добри са. Слушай сега и спри да ме прекъсваш вече. Уф! И така Биби каза на майката дракон, че гората е безопасна. И с бебето дракон могат да живеят в пещерата. Обеща им го Биби, пазителката на животните и гората. Тарара! Ха! Не и не. Боби уби дракона и спаси принцеса Биби. И Боби беше герой, който всички обичаха. Твоята приказка е скучна. И твоята е скучна. Поне те има в моята. Къде съм аз в твоята? Биби, пазителко на гората. Много пък си важна. Но аз... Да знаеш, ядосан съм ти. Биби се замисли над това. Наистина, в нейната история Боби го нямаше. Тя беше главната героиня, което беше малко егоистично. Какво мислите? Да, наистина беше егоистично. И изведнъж на Биби хрумна една страхотна идея. Боби, хайде заедно да измислим приказка. Какво ще кажеш? Не. Хайде де. Добре де, щом настояваш. И така. Един ден Биби и Боби се разхождаха из гората. И стигнаха до пещерата, където някога живееха великаните. Забелязаха, че някой вече се е нанесъл в нея. Затова решиха да проучат и да се запознаят с новите обитатели. Да. И влязоха вътре и изведнъж пред тях застана страшен дракон. Изглеждаше като готов да ги нападне, Ама, всъщност това беше майката дракон, която защитаваше своето бебе. Страхуваше се, че Биби и Боби искат да наранят малкото й. Но Боби и Биби бяха смели. Те видяха, че в пещерата има малък дракон. И останаха спокойни, докато майката дракон се приближи. Тогава Биби каза на майката дракон: не се страхувай, ние сме твои приятели. И драконите, както знаете, могат да говорят. Разбираше какво й казва Биби. Тогава Боби протегна ръка и майката дракон я подуши. И така тя се увери, че Биби и Боби са нейни приятели. И дори им позволи да погалят бебето й. След като станаха още по-добри приятели, майката дракон позволяваше на Боби и Биби дори да се качват на гърба й. И така те заедно летяха над гората, като я пазеха. Всички те бяха пазители на гората. Боби, Биби и майката дракон. Леле,
Леле, каква хубава приказка, нали? Йо-пи-ри-пи! Хе-хеу! Да, и на мен ми хареса тази приказка. Това галене на дракончето ми се струваше малко момичешко. Да, бе, да. Шегувам се. Добре тогава. Това беше приказката на Биби и Боби. Биби, Боби и драконът. Тарара! До нови срещи с нова приказка. Страшна приказка. Не, забавна приказка. Не, най-хубавата приказка. Съгласна, най-хубавата приказка. Лека нощ, приятели! Приказките на Биби. Чудовището от Охридското езеро. Лятната ваканция. Има ли нещо по-хубаво от това? Не, няма! Биби и Боби заедно с родителите си отидоха на почивка. Къде ли? Сега ще ви кажа. Биби и Боби бяха на почивка в Охрид. Ей! Плуване, гмуркане, всякакви видове игри и чист въздух. Един след обед, докато родителите им седяха в близкия ресторант, Биби и Боби се нахраниха набързо и хукнаха да си играят на вече празния плаж. Слънцето залязваше и наоколо беше тихо. Или не съвсем. Биби, да играем на гоненица! Биби, да похвърляме камъчета! Биби, искам да поплувам! Но, Боби, вече е студено, не можеш да плуваш сега. Виж, слънцето залязва. Но аз искам! Плувахме цял ден, нека сега да играем на нещо друго. Нека скочим от малкото мостче! Биби, хайде! Хе-хеу! Боби тичаше, вдигаше шум и не забелязваше нищо. Но цялата тази врява събуди някого. Биби се спря очудено и се загледа в... Еха! Какво е това? Боби, по-тихо! Ела да видиш нещо, но бъди тих, да не го подплашиш. Боби спря да вика и дойде при Биби. И двамата гледаха вторачено очите, които се подаваха от езерото. И очите гледаха Биби и Боби. Здравей! Какво си ти? Леле! Това беше чудовище! Но такова сладко чудовище не сте виждали никога. Биби и Боби просто онемяха. Здравей! Аз съм Биби. А това е Боби. А онзи маник е Зази. Здравейте! Казвам се Деспина, но на галено ми казват Деси. Моля ви, не се страхувайте от мен. Моля. Не се страхуваме от нищо. Ние дружим с дракони. С дракони? Наистина ли? Никога не съм виждала дракон. Значи трябва да те запознаем с майката и бебето дракон. Те са наши близки приятели. Тум-тум, колко хубаво! Тум-тум, епи-рипи, хе-хау! Деси, тук ли живееш в Охридското езеро? Не съм знаела, че в Охридското езеро живее... Биби искаше да каже чудовище, но си прехапа езика в последната секунда. Не е хубаво да наречеш някого чудовище, нали? Обидно е. Да. Някой като теб. Никой не знае, че живея тук. Крия се от 500 години. Имам предвид, последния път, когато излязох да си поиграя с две малки дечица, бяха толкова оплашени, че изкрещяха от страх. И аз се скрих под водата
и не съм излязла на повърхността от тогава. О, колко е тъжно! Да се криеш през цялото това време? Да, и става все по-страшно и по-страшно. Все повече и повече хора идват. Децата също плуват, гмуркат се, плават с лодки и ми става все по-трудно и по-трудно да живея тук, без да бъда видяна. Не, моля те, не плачи! Горе главата, ще измислим нещо. Добре, ще се развеселя. Ето, измислих как може да се развеселим всички. Хайде да играем! Може ли, моля, да се качим на твоя гръб и да поплуваме заедно в езерото? Моля! Боби, пс, не е учтиво така. Тум-тум-тум! Може! Хайде, качвайте се бързо да ви повозя. Но трябва да побързаме да не ни види някой. Ако ме видят, ще стане страшно. Да тръгваме и след това ще трябва пак да се скрия. Ипи-рипи! Хе-хо! Да! И така, Деси започна да вози Биби и Боби през езерото. Връм насам, връм натам. О, колко вълнуващо беше! Трябва да се върнем скоро, за да не ме види някой. Точно в този момент на Биби хрумна невероятна идея. Хей, Деси, чакай! Хрумна ми нещо! Измислих как никога повече да не се криеш. Деси, а сега ще направим така. На Биби хрумна, че Деси може да се премести на едно място, където може да си плува свободно и да не се притеснява за нищо. Малкото езеро в омагьосаната гора. Точно така. Там щеше да е в безопасност с много приятели. Животните, великаните, майката и бебето дракон и всички останали необикновени горски обитатели. Но проблемът беше как да я пренесат до омагьосаната гора. Деси беше много голяма. Не можеше да се побере в кола. Оф, какво да правим? В този момент на Боби му хрумна чудесна идея. Измисли го! Хипи-рипи! Боби подсвирна силно. Това беше тайният сигнал, за който знаеха само той, Биби и майката дракон. Тя имаше невероятен слух. Чу го на мига и скоро долетя от омагьосаната гора. Междувременно Боби и Биби помолиха своя приятел рибарят Климе за една мрежа. О, колко щастлива беше Деси да се запознае с истински дракон. И така, Деси влезе в мрежата и майката дракон сграбчи мрежата с ногтите си и я вдигна високо в облаците. Полетя стремглаво към омагьосаната гора, където бавно и внимателно спусна Деси в малкото горско езеро. О, колко радостни бяха всички горски обитатели, че имат нов приятел. Веднага измислиха най-различни нови игри, които да играят с Деси. Но повече за това ще разберете в книжката с картинки "Чудовището от Охридското езеро". От този ден нататък Деси заживя щастливо в новия си дом, а Биби и Боби я посещаваха през цялото време. Да! Хей, приятели! Хареса ли ви тази история? На мен също. Но малко се изморих. Отивам да си измия зъбите и да си облека пижамата. Време е за лягане. До нови срещи и нови приказки. Лека нощ!